Какво е SLAM? Къде е полезен? Как работи алгоритъма? Каква точност можем да постигнем? Какви са ползите от 3D гаусовите сплатове? И още много полезни функции за строители, архитекти, геодезисти, горско стопанство и много други индустрии. Гледайте до края, за да се запознаете с XGrids Lixel L2 Pro, един от най-модерните мобилни 3D лазерни скенери на пазара. Преди да влезем в детайлите, нека поговорим за алгоритъма, който стои зад XGrids. SLAM, или едновременно локализиране и картографиране, позволява на скенера да се позиционира и да картографира пространството в реално време, без нуждата от GPS. L2 Pro използва Multi-SLAM технология, която комбинира лазерен скенер и високорезолюционни камери за стабилно позициониране и пълнота на данните, дори в сложни условия или на големи открити терени. L2 Pro може да работи до 90 минути с една батерия и да осигурява равновременна визуализация на целия процес. Това означава, че ако има пропуски, те могат да се допълнят още на място, без да се налага повторно посещение на обекта, което понякога се отразява в нашия джоб. Инструментът се предлага в няколко конфигурации, а именно 16 канала и 120 метра обхват, 32 канала с 120 метра обхват и 32 канала с 300 метра обхват. Независимо коя конфигурация би била за вашия работен процес, L2 Pro предлага сантиметрова точност, която се доближава като пълнота и качество на стационарните лазерни скенери, които разбира се са с милиметрова прецизност. Скенерът се върти около оста си с впечатляващо зрително поле от 360 на 270 градуса, което гарантира пълно покритие на средата при всяка траектория. Скенерът има вградено вътрешно пространство от 1 терабайт, което позволява цял ден да работим без нужда да сваляме информация, че да освободим пространство. Сменяемите батерии, които се намират в дръжката, осигуряват до 90 минути работа, а инструментът е с тегло от 1,7 кг и позволява монтаж върху автомобил, дрон, щок или друга подвижна платформа за максимална гъвкавост. Освен това, L2 Pro поддържа и директно георефериране с сферичната антена, която може да се монтира и демонтира. Това е особено полезно при работа в среди с ограничен брой характерни особености, като открити строителни площадки, големи индустриални обекти или дълги инфраструктурни трасета. Комбинирането на GNSS и SLAM гарантира, че финалният облак от точки не само ще бъде плътен, а и точен. L2 Pro разполага с две вградени 48 мегапикселови камери, разположени странично на инструмента, които се използват не само за оцветяване на облаците, но и създаване на 3D гаусови сплатове. Благодарение на високата резолюция и интеграцията директно в тялото на инструмента, цветовете, предадени върху облака, са изключително точни и равномерни, без допълнителна нужда от външни камери, които често изискват сложна калибрация или могат да доведат до грешки в оцветяването поради не същата ос на инструмента. Допълнителната 1 мегапикселова камера е с идея за Visual SLAM. Тя подпомага SLAM алгоритъма, който се възползва от лидар главата и осигурява още по-стабилна траектория и надежно позициониране. Всичко това е подкрепено от софтуерната екосистема. Тя включва три основни модула: Lixel Go, мобилното приложение за Android и iOS, което осигурява безжична Wi-Fi или кабелна връзка за управление на инструмента дистанционно, преглед на траекторията, визуализация на данните в реално време и събиране на контролни точки или измерването им на такива. Lixel Studio предлага регистрация, обработка, анализ, георефериране и експорт към трети софтуери, като интегрира и патентована технология Lixel Upsample, която увеличава плътността на точките до 5 мм, а при нужда дори и до 1. Това прави резултатите съпоставими с качеството на стационарни скенери. Трето, но не на последно, Lixel CyberColor.
Надгражда възможностите, като генерират 3D гаусови сплатове и виртуални метрични разходки от панорамните 360 градусови изображения. Така можем да се върнем към обекта виртуално, да проверим измерванията или да предоставим на възложителите възможност да посетят обекта през своя браузър. Създадените гаусови сплатове са метрични и могат да бъдат в глобална координатна система, а вземането на координати, размери или площи става само с един клик. L2 Pro намира приложение в изключително широк кръг от области. В архитектурата и строителството позволява създаване на BIM модели и цифрови двойници. При индустриалните инспекции осигурява детайлни облаци от точки за контрол на съоръженията, без да спира работния процес. В сферата на културното наследство дава възможност за прецизно документиране на паметници и исторически обекти с минимални усилия и максимална подробност. В инженерните и геодезическите проекти позволява изготвяне на топографски планове, проследяване на големи инфраструктурни обекти и задачи, измерването, създаването на геодезически снимки и прочее. В филмовата и гейминг индустрията помага за създаването на изключително реалистични 3D сцени за висока геометрична и цветова точност, които лесно могат да бъдат интегрирани в софтуери като Unreal Engine или сходни такива. В горското стопанство, особено базираното мобилно лазерно сканиране позволява измерване на стволови диаметри, височини, обеми или разпределение на короните в реално време, дори без на GNSS сигнал. Освен това, L2 Pro намира приложение в виртуалната и добавената реалност, екологичния мониторинг, градското планиране, научни изследвания навсякъде, където са нужни подробни, метрични и лесно достъпни измервания. XGrid Lixel L2 Pro комбинира скорост, точност, модерни алгоритми, богата софтуерна екосистема, за да предложи завършено решение за 3D сканиране. С него спестяваме време, намаляваме разходите си, елиминираме повторни посещения. С 3D виртуалните разходки можем да споделяме обекти по нов начин, интерактивно, метрично и достъпно навсякъде. Ако желаете да видите L2 Pro в действие и да научите повече за неговите възможности, не се колебайте да ни потърсите за безплатна демонстрация и да се уверите във възможностите на скенерите XGrid. Скоро ще разгледаме детайлно и по-малкия брат Kitty K1, който е ориентиран към компактност и не е толкова мащабни проекти. Може би най-производителен в ръце на архитекти, но не само там. Оставяме ви с малко кадри от нашите заснети обекти с инструмента. Благодарим ви и ще се видим отново в следващото ни видео.